Не се мръщи. Момиче или момче, казвай де, не протакай, хайде, кажи. И защо да ти кажа, Месуд? Толкова си чакал, ще почакаш още, хайде. Добре, не казвай, не ми казвай днес. Като родиш ще науча, нали? Търпението, търпение. На ти търпение. Търпение, море. Ще правиш на инат, така ли? Какво е това сега? Точно това казвах. Харесва ти да ме караш да се гърча, нали? Да, много ми харесва. Разбра ли? Хайде, не ме ядосва и тръгвай. Дойдоха. Да, дойдоха. Браво! Добре дошли. Браво! Благодаря. Благодаря ви. Браво! Благодаря. Добре дошла, скъпа. Много си красива. Хайде, тичай. Донеси го. Бързо, върви. Вземи, татко. Какво е това, синко? Отвори го. Отвори го, хайде. Какво е това? Много съм любопитна. Момиче! Бога ми предусещах. Брей! Ела тук. Боже! Да се роди живо и здраво. Да. Как се зарадва само. Ще имам дъщеря, нали? Да, ще имаш. Дай Боже на всеки го. Дърво. Боже, Хванах дървото. Хванах го. много се радвам. Дъщерята на дърваря.